Добър вечер! Аз съм Рени Минкова. След днешния хубав пролетен ден, утре предимно след обед на много места в страната ще има валежи. Сутрешните часове ще са по-скоро слънчеви, но по обед ще започне развитието на купеста и купесто-дъждовна облачност. Преваляванията ще са придружени с гръмотевици и временно усилване на вятъра. Очакват се градушки. Ще духа слаб до умерен вятър от запад-югозапад. Максималните температури все пак ще са високи, ще бъдат между 19 и 24 градуса. През нощта, срещу неделя, в много райони от страната явленията ще продължат. Валежите и гръмотевичните бури ще останат. Временно интензивни и значителни по количество ще са главно в Централна и Източна България в неделя. В понеделник над Западна България облачността ще намалява. Ще бъде хладно с минимални температури между 9 и 14 градуса и максимални между 16 и 21. Във вторник в голямата част от страната ще е без валежи, ще има и повече слънчеви часове. Вятъра ще е слаб до умерен от запад-северозапад. Дневните температури ще се повишат с 2-3 градуса. Такова време ни очаква през уикенда, уважаеми зрители, а вие останете с нас. Лека вечер!